Как другите около теб те доминират, нарушават границите ти и се възползват от теб, без да си даваш сметка. Разпростират вещите си в личното ти пространство, за да заемат част от него. Некомфортно навлизане в личното ти пространство, за да те накарат да отстъпиш. Продължителен, проницателен поглед, който те кара да се свиеш и да сведеш поглед. Участват в разговора само и единствено, когато те говорят. Когато говориш ти обаче, те карат да полагаш усилие, за да задържаш вниманието им. Оглеждат се из стаята, ровят из телефона, извъртат очи, правят се, че не разбират какво говориш и те карат да се чувстваш, че сякаш говориш твърде много. Вкарват те в обяснителен режим, а самите те споделят твърде малко информация. Често те прекъсват, говорят върху думите ти и правят дълги паузи, които те принуждават да се чувстваш длъжен да запълваш тишината. Демонстрират интерес и насочат вниманието си към други хора, докато им говориш. Правят се, че не те забелязват, когато сте в компанията на други хора. Преместват и пипат вещите ти, без да питат за твое позволение. Обичат да се шегуват за твоя сметка пред другите. Често те докосват, оправят нещо по теб и по този начин непрекъснато навлизат в територията ти. Разказват на всеослушание неща, които си им споделил и доверил. Винаги закъсняват и те карат да се чувстваш благодарен, че изобщо са дошли. Обясняват ти очевидни неща подробно, като по този начин демонстрират, че те смятат за глупав и некомпетентен. Използвате да им вършиш услуги, като така обработват ситуацията, че накрая ти се чувстваш благодарен, че си полезен. Когато правят уговорки с теб и, например, обещават, че ще се обадят, обикновено не го правят, но са много възмутени, че ти не си го направил. Често се оправдават, че са забравили за теб, защото са много заети. Ако ти прави впечатление, че тези ситуации са част от твоето ежедневие, то е много вероятно да изпращаш сигнали, които позволяват на околните да се чувстват безопасно да продължават да ги прилагат върху теб. Работата с психотерапевт би ти помогнала да откриеш причините за всичко това и да ги отработиш. Абонирай се и напиши в коментар в колко от изброените ситуации се припозна. А има ли такива ситуации, които не са споменати в това видео, но са част от твоето ежедневие? Напиши ги в коментар.